И здравейте, какво става, хора? И тук сме във второто видео на канала. Първото, защото първото ни е с копирайт. Кеф. И днес ще играем Paladins. Аз съм WhisperBG, а с мен е... King Cat. Да. Да. Играем Paladins, той обясни. Така, Първа игра! Първа игра! Ever! Първа игра! Сайч ли ще играем или Paywall? Ами, аре Casual. Casual или как се... То няма кесло. Добре, рай, различни ще са. Чакай, няма ли да играем заедно? Не сега. Да, не ще играем. О, пак се бъгна, значи. Партито си ми. You're not the party leader. Добре, ти трябва да джойнеш. Натисни Casual и натисни Play. А, така. Casual Бързо и натисни join join на match. матч ли? Да, бързо. А, така. А джойнах? И ти ли джойна? Да, ще бира тази. Кой си ти? Да, си едно беше с птица. Кой си? Не, за първи играй това за стрелите добър, нали? Да. Чак то отключен ли ти? Да. Защото аз ще го отключа пари. Не знам. Сега дано тия да са готови. Да, но... Yes! Айде. Ай... От другия ти има каси. Има, я видях я. Ако е далечна стрелба, може и да успея да се опитам. Първата ми игра... Аз и ти... Oh yeah, baby. Аз и ти сме с лъкове. И да. Аре седим на една и съща позиция тогава. Ай. Чакай, добре. Си взема хил to хил. Като натиснеш и ти се отваря шопа. И... Хевън ще си взема. Добре, взимай си. Значи ето. Виждаш ли уния отдолу някакви знаци там казвам? Там дето някакъв лък, някакви такива. Виждам да спеловете. Да, имам ли... чакай, Ето ти изстрелна го стрели на една пса. Трябва да си избереш на коя пса. Окей, почва. Къде си? Аз съм горе също. Ами аз излизам с коня. И аз, оното. Едва. Давай, гледам те. Ти имаш бойна птичка. Ми да. Аз спрях коня без дис. Добре. Значи, сега трябва да завладяваме. Yes. О, yes. Убих се. Вау. Не. Или не, потрепах един. Не, мен ма запалиха. Изгориха му. Ех, колко са гадни. Кой ще купа нещо? Те убиха ли те? Не, ти си още жив. Аре, втори уби. Твоя герой е добър. Дабъл кил, браво. Не го целих. Айде, идвай да капчърваме. Така. Ти ще дойдат ли скоро? Не. Еми, май ще е наша това. Чакай. Аз със всеки случай обикалям, трябва да седим на твоите хора. Да, знам. Тия ни начуват, мисля. Не, някой... Убима тая, Каси. Скай. Тя е силна. Мен ме атакуваха всички. Мастер Райдо. Обджект Льюис, взеха го. Мале колко съм бърз. Не, взеха го. Ще я приготвя, ето Така. я. Тук има червени. Не, Помагам ти. yes. Чакай да убия то, малкия малчуган. Не. Ах, то силен. Сега го килинг с Уби присъм. го, браво. Ай. Да вървим. Дай, yes! То беше яко. Тая игра е моята игра.
Ама те могат Иди, да... какво трябва да го правим този пой, да го връщаме назад ли? Да. Тия могат да си го върнат, защото ако стигне там, те печелят. Да, зная, играх го. Никой ли няма да дойде да ни спре? Тая игра е наша. О, имаме Bomb King. Той е много... Един дойде. О, Каси. Yes. Отзад, зад нас. О, не, то с мълчуган. Ого, не бих я. Бутайте, тим, бутайте. О, имам птицата. Сега мога да атакувам с птицата. Какво ми прави ултимейта? На твоя ли? Да. Ставаш невидим и отражението ти застава на много места и те се объркват. И ти ги стреляш. Аз съм на 9-3. О, 20 секунди и ще бием. Така. Касито. Птица, птица. Нея. Така, птица. Yes. Птиците е много добра. Ама то силен. Yes, печелим. Не, трябва още време. Бързо, има малко време. Супер! И 3, 2, 1. Овертайм. Уху, Yes, бе, дефенс. браво, бе. Браво, бе, тим. Браво. То герой е мой отбор. Герой, усещам го. Ние двамата сме с лъкове. Така, маска. Как да се... Какво е? Kill to heal си взимам. Аз си вземам булдозер. Аз съм на 11 стрик. Къде тръгваме? Ми чакаме. Ето таз. Ти къде си? Ето та. Ето та, нима цели. Взимам. Хубавото е, че ти имаш безкрайни стрели. Аз имам само 6. И се призарежда после. 3, 2. Това видео ще е към 3-4 игри, нали? Кое? Това видео ще е към 3-4 игри. Дълго видео? Видях ги, те си на поинта. Не. Мале. О, ес. Рампейдж, аз до сега не съм убил. Миналата игра. Мале, аз всички ги убиваме, човек. Стопабъл. Добре. Аз съм на 14 стрик. И идват. Край тук са. Да ги скъсаме. Ултимейта ми е зареден. Браво. Как черваме. Отде ще дойдат. Стойте. Ги! Така. Не. Yes. То слети и е малко гаден. Savage, мале! Колко кила направих вече? Yes! Вече 14 кила подред. Аз имам 15. Браво. 15 стрик имам. Айде, готово. Сега трябва да го бутаме това. Мале, помислих, че някой трябва. Бутай, тя ще си да я обърнат назад. Моята птица силна. Те отзад няма да дойдат. Immortal! О, yes. Чакай. Птицо. Yes! 17 стрик. Yeah.
Много сме добри. О, в тази каса. Unstoppable съм аз. И аз не знам какъв съм. А, не. То много мраза като даваш тит. Ще го елиминираме. Не, замразим. Не, че ме замразим и ме запали. Добре. Ти се водиш отгоре само и ги милиш. Нали? А, спечелим, край. Браво, бе, бро. Много сме Втори добри. рунд, трети рунд. Значи ще си взема... Хеван, какво беше? А, добре. Знам, аз Хевана го имам. Купих си някакво много странно, някакво Deft Hand. Кой е това? Кой е това Death Hand? А, Death Hand ми не знам. Не мога видя сега, защото слотовете ми са пълни. Така, хайде. Сега ако завладеем поинта и печелим играта. Отгоре пише 3 на 1. Да, виждам. 3 от 4. Те кога са взели един, бе? Не знам, чакай малко ще. Опа. Така, и айди. Let's go, bro. Ревюът. О, сега ще виждам всички. Добре. Още ли имам ревюът? Yes! God! Мале, имах Godlike. Yes! То с ли ме уби? Дракончик. Моето момиченци там. Аде, сега. Ще караме като... Не, сега трябва да предпазим. Ако не предпазим, следващата игра има шанс да ни бият. Тук какви битки стават? Не знам. Ах ти, кокошка мръсна. Защо съм пили? Защо съм сам срещу всички отзад? Аз пък се бия срещу 1000 хора. Не, убиха. Много мразя този дракон. Само се използва това. Аре, назад, Тим, назад, назад. Лош дракон. Ще го набия. И епа, взеха ма. Тицо! Ская мазе, Ская, или как му се чете името? Не знам. Ей, аз съм на първо място, е. Как? Я ви натисни това там, къде ще виж на кое място си. Добре. Така. Аз съм на поинта, който трябва да капчърват. Добре, много трябва да го пазим това. Всяко не успеем край. Не край ми, имаме още един рунд, ама той ще се реши. Ако пазим за 1 минута. Убиха, ма не. Пазети, пазети. Така, давайте. Че то е силен. Айде. Давай, трябва за 30 секунди да го опазим. Връщай се назад. Кой има отрови? Мале, това от другия тим. Аз я гледам. Нищо не правя. Добре, 20 секунди. Yes! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Печелим! Кое имаш да кажеш за първата си игра? Ама чакай, не победихме ли? Не.
Те го взеха май. Добре, значи то Capture Point и печелим. Трябва сега да директно ние да бягаме. Дай да бягаме директно. Има ли чат тук да пиша? Да, Как е? с Enter. Пиша на всички, ако ходим да капваме. Айде. Имаме Bomb King, може да... Човек, ти много се вреш в тях, аз не съм в тях толкова и за това. Не, аз стигнах даже първи на Point. Еге, мизерници. Аз съм патка. Аз съм патка. Не знам, що ма се превръщам. Его, моето тяло. Аз понякога се превръщам в патка. Това е тъпо, брат. Нали? Мале, аз карам като за световно, човек. Само ма видиш. Като за световно каране. Еза! Аз отзади много ви помогах. Да. Не, взеха ме кила. Да капчърваме! Аре, бе, Аз съм луди! там и капчървам вече. Така, давай. 3. Мале. 60, 72. 75. 89. 74. О, мале! 90. На 90 не спря. Така, давай. I will not die. Not yet, amigo. Трябва това го убим. Така. 93. 96. Килнама тази скаял. Винаги ма килва тя. Убиха ма. Почва стреля супер бързо и ма взе. Мале. Човек, това е най-важната точка, да. Овертайм. Защо съм супер! И птицата ми се вижда умряла. Много добре беше. Много Да. добре. О, Топ плеерс. тая от другия отбор. Ами, само един човек е топ плеер. Мгм. Да спираме ли сега видеото или още една игра? Викам да спиш. Още една ли? Какво? Още една игра. Да. И ще спираме. Ще стане много дълго. Да. Влизам на касо. Добре, влизай. Той мач така. Yes. Така. Ще съм Виктор. Не. Ще съм... Кой да съм, бе? Ти ще отключи. Окей, съм. Yes. Помпин как не го харесвам. Няма кеф. Аз съм гледал много Не знам, добре как го играят, не ми харесва. Не знам, що си герои. Пак са отключи. Добре. Да. Иначе струват към 9000 койна. Добре. Ай, Аз, 5000. когато той моя го няма другия отбор, ще съм много добър. Тая Тина Ман е от нашия този път. Тя миналия път беше от другия, нали знаеш? Мгм. Тая Скай, мой да пробвам с него. Fish Market, това е много гаден мап, много го мраза. Не ми е готин. Мен ме е готино, но имам много неща, да могат да вземат. Бомбки. Винаги първо вземам хил. Чакай ви за какво е това. Kill to kill. Това Deft Hands reload speed да ти е по-бърз. По-бързо се релоудваш. Да стреляш там. Сега Има ще ли бивам. някакви да отсветяваш сините? Плакати или как беше? Като натисна ляво копче, изстрелвам бомби и дясно ги гърма. Ти трябва да седиш сега с мене отзад. Внимавай, че сега като натисна F, това отблъсква. Айде. Оп! Айде. Много харесвам бомбки, не знам що. Аз съм го пробвал сега. Мале, компютъра ми бучи като... И моят така си. Не че и тежка игра, ама много яки текстури има. О, ес! Кой го взе пърста? Аз.
О, не, Мако! А, не, това е. Не го знам то. Една голяма бомба ти трябва. Yes, убих ги. Така, бързо идвайте да капчървам. Аз няма да идвам, ще си до отгоре, ще една идва, една идва. Не, това е Скай. Yes! Ма колко жени има тук? То почти целият от техния отбор са от жени. То може ще го играя вече, много е опнат. Йеее! Мале колко бързо се движи това. Така, бомби тука, бомби тука, бомби тука, бомби тука, бомби тука, бомби тука. Бомби тука. Да се пазим. А, така. Така. Макоа! Това умре. Добре. Мале, къде я изстрелях? Тая я изстрелях в небето и ме уби. Добре, с тая. Едно с такова. Да. Така. Да отиваме. Бързо, че имаме... Тая игричка мен много ме кефи. И мен. Готина си, ама скоро ще я направят. Ние нали си имаме тази бетата сега? Някой мудра тук има хелва яко. Yes! Така, още един път така и печелим. Не, трябва да изиграем от 4 игри. То сега имаме 2 точки. Пуп! Мале, как ме стрели. Ето, аз не хелва. Таз тука. О, това май ми апдейтва ултимейт. Виж, я гърмо! Ще гърмо! Не ме би, защото убивам момичето. Де се къста? Взимам ли ти демидж? Не. Нали Добре, ела на тази врата и ти. Гръмна. Ето колко го мраза, имай го и в Overwatch. Който? О, Андроксус. Той е много опнат, затова го мраза. Добре, че от нас ще я тим. Така. На моето място. Вау, това беше гати бебешко. Мога да се превърна в бомба. Какво стана? Добре. Тост не усеща, че зад него има бомба. Не. Убиха ма. Каси. Тя ма снайпваше ли? Не ма снайпваше. Малета, как се крие и стреля. Някаква от нашия тим само загубих. Object loose. Сега трябва много внимателно. Те са трудни. Бом. Ще гърма. Тъмън да се махне да ни ме убият и ме взеха. Не, аз съм рях. И аз пак съм на първо място от нашия тим. Ти си втори, ти си Bomb King, ти си втори, аз съм първи.
Не ми излиза, че аз съм първи. Не Не знам. ми излиза, че аз съм първи. Ти си Ето, втори. Това е в тап, да. Мале, този път те го... А! Мале, гати ме лето, човек. Кой я гръмна тази бомба? Не бяха. А, не, това беше Скайала. Това беше Скайала, затова ме уби. Другия път ще пробвам да играя Скайал. Пробвай, тя е силна. Не! Умряхме. Точно пъш фейлът и умрях. Вау. Готинко. Виж къде се качих, човек. Чай сега. Взим някакъв булдозер, 50 демеш, то е плои. Това е като фърляш Позна си ута без да искам. Ще въгръмна. Ще въгръмна. Ти като гръмиш тази бомба, не ни ли хелваш? Не, аз убивам. Ама не вас. Другия път аз ще ли бомба или Скайал ще играя. Капчър. Поне Торон да победим. Мога ли да плавам тук? Не мисля. Аз ги снайпвам. Так, Каси и Скай са силни, обаче имат малко хилт. О, бомб. Гърми. Вау. Забрах да капчървам, чакай. Аз няма да... как се кляка в тази игра? Не може да се клекне. Гати лесните. Човек, тия, които идват, ние ги снайпваме, ние ги убиваме, де. Yes. Езе! Така, Зад нас, ако някой ни видя, има. добре. Айде, давай, ела да го бутаме. Че ако го избутаме, ще спечелим. Но то не става по-бързо, като го бутаме. Yes. Аз до сега... направил съм килове. Защото... Мако. Аз паднах във водата и умрях. Що всяка игра то... Yes. Как падна във водата и умря? Не знам, там, нали, ливито ма биши, нали, цъкам F да ида назад. Тая игра е наша. Не мога да се кефи. Моля, само сега да не ми се ресне, че ще се пукна. И бомб! Фор! Така яко ги скопвам отзаде. Виктори! Добре. И Да, хора, хора това беше от нас. Забравяйте да се абонирате, да харесате клипа, споделяйте с приятели и приятелите ви да се абонират.